Един от операторите ме контрира и каза, че всъщност аз не съм вносител на добрите новини, аз съм официален дистрибутор на добрите новини. Да. Е, и тъй като ви обещах преди рекламите, говорихме си за голямата любов в киното, която вдъхновява дори музиканти, искам да ви пусна една от най-любимите ми сцени в български филм. Така. Става въпрос, естествено, за Крадеца на Праскови. Невена Коканова и Раде Маркови. Да, точно така. Защото, да, историята на Бони и Клайд са много вдъхновящи за холивудското кино, но ние имаме не по-малко вдъхновящи любовни истории в нашето. Дали ще е в Козия рок, дали ще е в Крадеца, дали ще е всичко е люб... Да. В Тютюн. Между другото, ето, нали, говорихме за Майл Бичъм. Е, тази сцена любовна. Да. Когато гледаш тези истории и как никога не ти хрумва, че май... Че тук може да има осъдени души. Ми е осъдени души. Но знаете ли, тук ми хрумва и една друга, тема. Понякога пред любовта се изправят ни пречки и въпреки, че няма май, и въпреки, че любовта е изключително силна. Тя пак не се случва, тя не се случва. Понякога, защото партньорите са обвързани, понякога, защото ти не искаш, даже Невена Коканова... Ти заради Крадеца на Праскови не се сетила. Да, и в реалния живот, вие знаете, и в реалния живот тя изживява страшна любов с Раде Маркович. Той дори се развежда с жена си, те са пред враг. Обаче тя решава да остане вярна на режисьора Любомир Шарланджиев. Знаеш ли какво ми се струва, Криси? Осъществената любов, неизживяната по-скоро, която просто е започнала и не са успели да я консумират, остава най-силна във времето. Въпросът е, защо не успяваш да я консумираш, Евче, ако е от двете страни? Може защо да не консумираш? Поради различни причини. Ето, вчера видяхме любовна история. Страх да изживееш. След 75 може... години хората са се събрали. Да, абсолютно. Да. И за мен това е най-силната любов, защото тя е непокътната от времето. Битовизмите не я закачат по никакъв начин и хората я усещат като най-силна. Ама, Евче, това означава да ти и живееш и стъпка, да не стигнеш до край в любовта, която се пак... Аз не казвам, че трябва да е това, но казвам, че това е силната. Къде е края, къде е началото? Не. Тя говори за неконсумираната любов. Тя говори за любов, мечта, която така... Не, тя неконсумираната, не в този смисъл го говори. Тя имаше друго предвид. Която приключва там, в красивата част. Защо една любов, която е любов истинска, която обсебва и двамата, и двете страни, трябва да приключи. Сега, ако има някакви, да, силно има някакви обстоятелства, да речем, едно време тук такава история имаше, беше разказана в нашата телевизия, история от Сърбия с французин, разделя ги време, режим, не могат да, Василена Гръбчева, спомните, разказа, не могат, такива обстоятелства не говорим. Може ли една такава любов да те спре страха да се обвържеш, когато... По принцип може и това е най-ужасното. Според мен човек, как може? Човек сам спира себе си, няма любов, която да не може защо? Да съществува. Защо и да се... Ами не знам да се спреш, представи си, обичаш страшно много някой и той много хора го правят. Казват обстоятелствата така налагат. Не, ако няма обстоятелства, както примерно в Осъдени души, където отец е религия, да, има някакви религиозни причини, ограничения. Ако истински се обичат и ако няма обстоятелства, които да те спрат, защо се страхуваш? Сега, като става въпрос за истинска любов, както каза Гала, тогава не би трябвало да има ако. Има ли ако? Има ли обстоятелства? Имам предвид. Юли, наистина, ето както при Невена Коканова. Тя е изключително благодарна на своя съпруг. Той страшно много я помогнал. Това беше единствената причина тя да не изживее до край любовта си с Раде Маркович. Така е решила. Решила, че не иска да нарани. Ама това, че той е помогнал, не означава, че тя трябва цял живот да е вързана за него. Това не е решение. Да не изживее любовта си. Това е страха, за който има един страх. Това е морална някаква отговорност към човека, до нея, който е направил много неща. Да. Най-вероятно, не знам... Ето това са тези обстоятелства. Тежко се минава през такова решение. Не, има, аз говорих за елементарния страх от обвързване. Еми, дали няма да се сипе нещо утре? Това... Дали те... Не, по-добре дали това, това е точно, дали е точно, дали съмненията... Ясно, че любовта не идва там и за любовта трябва да се бориш. Колкото и клиширано да звучи, както и макар може да прозвучи така странно, но според мен човешките отношения имат нужда от менажиране, както всяко друго нещо. Като менажиране тук звучи грозно и цинично. Под менажиране имам предвид. Подхранване имаш предвид, да, да ги храниш с... Не, аз имам предвид това, което казвам. Всеки божи ден да работиш за отношенията си. Не да приемаш нещата, да. Това не е менажиране. Но...
така е. Сега няма друга дума. Той правилно го каза. На мен, защото не стана ясно. Не стана ясно. Проекти, планове, а не да влагаш емоция в отношенията с партньора ти. Менажирането не е това. Наричаме грижа за тази любов. Друго е грижа. Да. Прекрасно. Анди, какво каза, че не те да се довърши мисълта. Довърши си я. Добре. Анди, бе! Не, аз на него му казвам да си добре. Не може. Не, просто попадна ми един цитат от филма Първороден грях. Не, ами грях. Ако обичаш някого, кажи го точно на момента, на глас. В противен случай моментът просто си отива. Така е. Пропускаме моменти на така истинска взаимност и щастие. Но... за това да не пропускам този момент, обичам ви. И ние, Гала. И ние, Гала, те обичаме. Без но. Без си. Да, без но. Ти нямаш страх от това да се обвържиш с панела, нали? Аз пък имам свободата да кажа и аз ви обичам, скъпи колеги, скъпа Гала, всички. Ей, днес голяма любов. Да, бе, това е. Любов. Е много хубаво нещо. Свободата. Викаш да я консумираме тая любов. В крайна случай ще консумираме, каквото са ни приготвили след малко. Днес е петък. Ако не са ни приготвили любов, ще консумираме. Въобще ще консумираме все нещо. Но като ставаше въпрос за свободата.